Здравейте! Казвам се доктор Виктория Стефанова, член на екипа на Хил Клиник. По време на изложението ще представя лекция на тема „Приложение на наноконците в естетичната дерматология“. В нея ще ви запозная с представителите на серията Нано на марката Aptos. Те са изключително подходящи за млади пациенти и за такива, при които отпускането на лицевите тъкани не е така изразено. Използваме биорезорбируеми наноконци с цел ревитализация и превенция. С тях разчитаме на собствените регенеративни способности на организма на пациента да синтезира нов, здрав, млад колаген и еластин. Това, което ме вдъхновява да използвам в практиката си този метод, са напълно естествените резултати, постигнати чрез стимулация на собствените тъкани. Заповядайте на събитието Aesthetic Expo Health and Innovation на 15 октомври в Гранд Хотел Милениум.